Парламентарната група на ГЕРБ, която беше тествана за коронавирус, е изявила желание да си заплати тестовете. Там бяха установени 3 положителни проби на депутати. Това са контактни лица от първи ред, включително и от администрацията на парламента, включително и от семействата на тези, които са. Сега ще ги тестваме новите двама. Техните семейства и техните контактни лица. На господин Адемов вече са направени тестовете. Съпругата му също е с положителна. Генерал Мутафчийски обясни, че резултатите за сега не изискват поставянето под карантина на парламента. Той поясни, че крайното решение ще се вземе от председателския съвет на Народното събрание. Началникът на клиниката по инфекциозни болести, полковник Георги Попов, отбеляза, че коронавирус поразява хора с добър социален статус, а с наблюдаваните по домовете поддържат ежедневен контакт по телефона. Прави впечатление продължителното наличие на вируса в горните дихателни пътища. От наблюдаваните по домовете отчитаме една семейност на заболяването. Засегнати са 3-4 членни семейства, фамилии от 5-8 човека. Включително имаме и една комуна от 11 човека, 11 жени и едно дете, които 7 са положителни. През изминалото денонощие са излекувани още 3 души. Така броят им за страната става 30.